Днес нашата тема ще бъде за къпкейкс, мафинс, мадаленас или просто, както ние ги наричаме вкъщи, мини кексчета. Също се наричаме и къпкейкс, ама както и да е. Какво ни е необходимо за днес? Тъй като в момента е сезона на тиквите, реших да направя едни къпкейк с тикви, с тиква т.е. И затова имаме нужда от 2 чаши пълни с тиква или тиквено пюре. Обикновено я правим, когато печем тиквата или просто сваляваме тиквата и след това просто взимаме и пасираме. Тя е толкова мека, че дори няма нужда да се пасира. Просто с филицата размекваме и става едно прекрасно оранжево тиквено пюре. След това имаме нужда от 4 чаши брашно, предварително пресято, 1 чаша орехи, горе-долу такова количество форми. Ако не обичате форми или просто нямате вкъщи, може да използвате стафиди. Тъй като аз и брат ми защо не обичаме стафиди, защо не си падаме по тях, просто ги мразим. Съжалявам много за миличките стафиди, наистина не ги обичаме, затова аз защо не ги използвам в моята кухня, но затова пък реших да ги заместя или по-скоро да използвам в случая форми. Ако имате, примерно, други сушени плодове, сини сливи или кайси, също може да нарежете и да ги използвате. Предполагам, че ще стане вкусно. Наистина не съм пробвала, но с форми става страхотно. Поне на мен ми харесва. Окей, също така, допълнително 4 яйца. Не е необходимо да отделяме жълтък от белтък. Директно 4 яйца заедно. 250 грама масло. Около 2 супени лъжици кисело мляко, в което след това ще изгасим 2 чайни лъжички равни чайни лъжички сода бикарбонат. И чаша и половина от 300 грама захар, с която ще размесим маслото. И сега има една много интересна част, това са подправките. Подправките са това, което всъщност дава този екзотично вкусен аромат. Това не звучи добре, но както да е. Всъщност, подправките са много важни. И в случая те са, това са джинджифил, 1 чайна лъжичка джинджифил, канела 2 чайни лъжички, индийско орехче също 2 чайни лъжички и екстракт от ванилия. Ако нямате течна ванилия, също 2 чайни лъжички. Ако нямате течна ванилия, може да използвате нормалната ванилия, която е на прах или друг тип ванилия, но тя е много важна, защото придава много хубав, сладък аромат и наистина супер. Окей, нека да си запретнем ръкавите, да си измием ръцете, да си преберем косите и да си сложим престилка. Първо взимаме содата и я изгасяме в киселото мляко. Сбъркваме добре и оставяме настрани за по-късно. По този начин, когато смесваме содата с киселото мляко, убиваме аромата на сода. Той просто не е много приятен. И оставяме настрани. Взимаме в една средно голяма купа или голяма маслото, изсипваме го. Изсипваме маслото, което сме нарязали предварително на нещо като купчета. Малко хвърчи. Окей. И към него добавяме захарта. Започваме да бъркаме. По-малко, по-малко. Нормално е да хвърчи. Особено когато маслото не е много меко. Вече сме поразмесили горе-долу захарта с маслото и прибавяме по-малко яйцата.
Окей, сега е ред да добавим киселото мляко, но през това време ще си включим фурната на около 200 градуса, отгоре и отдолу. А след това, когато започнем да печем самите къпкейкс, поне моята фурна е по този начин, ще ги сложим само на отдолу. Всяко домакиня горе-долу знае способностите и потенцията на фурната, която има, така че всяка една трябва да прецени горе-долу на каква височина трябва да ги сложи, дали само отгоре, т.е. не само отдолу или отгоре-отдолу. Просто в моя случай ги слагам винаги отдолу. Просто се получава по-добре. И също така ги разпределям по средата на самата печка. Добавяме и киселото мляко с содата. Както виждаме, то вече се надигнало доста. Просто е неутрализирало ефекта на содата. Т.е. не ефекта, ами този аромат, сметанатен, соден, който аз хич не обичам. И отново разбъркваме. Окей. Сега по-малко ще добавим тиквата. Виждате, че тя е като пюре, просто пюре. Добавяме една част, размесваме на бавни обороти и отново добавяме останалата част. Останалата част добавяме всичко. Когато вече имаме тази смес, времето да добавям и подправките. Добавихме джинджифила и индийското оръче, сега ще добавим и канелата. И накрая самия екстракт от ванилия. Както вече ви споменах, ако нямате такава течна ванилия, може да използвате нормалната ванилия, която е на прах, или ванилен захар. Всеки на вкус. Аз обичам да ми е по-ванилено, така че слагам повече ванилия. След като имам вече всички ингредиенти, добавяме брашното накрая. Добавяме го малко по малко, докато самият миксър започне така да се чувства, да му е тежко, така да се каже. След това продължаваме с дървена лъжица или друг тип лъжица. Окей, от тук нататък вече няма да е зле, да продължим с другия тип лъжица. Това е просто една силиконова шпатулка. Смесваме по малко брашното вътре, за да се получи еднородна смес, да няма бучки. Просто ако бяхме продължили с нашия маломощен миксер, щеше да му изгори моторчето.
Окей, вече сме го поразмесили, горе-долу такава консистенция трябва да стане тестото. И съвсем накрая вече добавяме другите продукти, които ни останаха. Това са именно орехите и формите. Окей. Все пак бяха се лепи. И отново ги вмъкваме вътре в тази смес. Разбира се, ако нямате формички за мини кексчета, мафинс или къпкейкс, може просто да сложите в една тава отделно по една лъжица и да се получат нещо като меки корабийки. Наистина стават мекички или малки кексчета, но най-добре се получават, когато се използват индивидуални чашчици за мафинс в хартийки и се получават много весели също така, защото аз съм си купила няколко различни вида хартийки за отдолу, които наистина много така ме заинтригуваха, много ми харесаха, аз обичам така ширенийки в кухнята. И тук имаме различни видове. Тази, например, е една от любимите и е точно за новогодишния и коледен сезон, а всички останали са нормални шаренки и сладки. Окей, вече имаме нашето брашно, тесто. Имаме нашето тесто. И нека да тръгнем нататък. Какво правим? Разпределяме в тези индивидуални чашки по една хартиена чашчица. Тъй като аз имам най-различни, ще използвам просто най-различни. Ще сложа всички да станат с различен цвят. И най-удобно за слагане в сместа, т.е. в сместа за слагане в самите чашки, е да използвате този уред, който по принцип се използва за стопки сладолед. Но наистина е много удобно също така за слагане и на мафинс. Ето, че имаме последните. Какво правим? Взимаме сместа горе-долу за една топка и директно я слагаме вътре. Така повтаряме с всички останали. Ако ви направило впечатление, тези чашчици хартиени са по-малки, така че вътре няма да слагаме цяла топка, а малко по-малко, за да не се надуят прекалено много. Но разбира се, ако обичате просто надути мъфини, може да сложите също цяла топка. Окей, нашите мъфини са вече готови за слагане в фурната. Какво правим? Отваряме, логично. Слагаме едната тавичка, другата тавичка. И оставаме на тази средна височина. В моя случай ги слагам само надолу за около 20-25 минути на 200 градуса. Това е. Чакаме да станат готови.
мафини са готови. Нека да видим как се стане. Окей, изглежда доста добре. Ауч! Доста добре миришат. Окей, какво ще направим сега? Взимаме две скарички или пък една по-голяма, колкото има вкъщи, и по малко ще ги изкараме и ще ги сложим отгоре, за да могат да изтинат. Упс. Окей, сега оставаме малко формичките да поистинат и ще направим още една тава, т.е. още една партида. А сега ще се опитам да направим нещо като глазурка за нашите мафини. За тази цел имаме малко пудра захар, малко прясно мляко и, както ви казах преди, аз много обичам ванилия. В случая ще сложим тази прахообразна ванилия, защото тя няма да ни промени цвета на бялата глазура. Ако пък искаме да бъде цвета малко по-ванилово-кремов, тогава може да използваме екстракт от ванилия, който е течния екстракт, който в началото ви показах, той е кафяв. Окей. Нека да сложим първо няколко лъжици пудра захар и да добавим мъничко по мъничко прясно мляко. Към тази млечно-захарена смес прибавяме и ванилийските. Ето горе-долу трябва да се получи така. Също така има още един вариант на глазура, който може да направим. И тя е портокалова глазура. За целта използваме малко портокалов сок. И по този начин също така тя ще бъде отцветена в оранжево. Тъй като портокаловия сок е оранжев. Логично. Също така може да направим и розова или синя или друг цвят глазурки, като по същия начин прибавяме захарта, малко млекце и може да добавим съвсем малко от тази розова боя, например. Както казах, съвсем малко на върха на тази клечка слагаме. И отново размесваме с шпатулката.
И по същия начин правим синята глазура. Слагаме малко пудра захар, малко мляко. Отново, ако искаме да е ароматизирана, може да добавим малко ванилия или пък ако имате кокосова есенция или някакъв друг вид вкусител, може да се използва в случая. Размесваме малко. Добавим още малко млекце. И нека сложим от боята. Както виждате, имаме нужда от съвсем мъничко боя, защото тя е много силна, много концентрирана. Няма нужда от много. Ако искате естествено да стане по-подсилен, използвате по-голямо количество, но мен ми харесват такива по-нежни бебешки цветове. Бебешко розово, бебешко синьо, дори с портокаловия сок, цвета, който се получи едно такова много сладко жълтичко. Добавим още мъничко мляко. Окей, нашите гласури вече са готови. Бяла, синя, розова и жълтичка. Нека преминем към украсяването на нашите мафини. Взимаме един от мафините. Предварително имаме приготвени фигурки от фондан. Те са най-различни: сърчица, цветенца, също така пеперутки. Какво правим? Взимаме малко от тази така наречена глазура и просто изсипваме отгоре върху нашите мафини. По същия начин взимаме няколко сърчица, слагаме ги и в този прекрасен стенд започваме да нареждаме мафините. Нашите къпкейки са готови и сега е време за проба. Окей.